Продължават специализираните полицейски операции във Видинска област. Те се провеждат в изпълнение на заповед на главния секретар на МВР във връзка с разпореждане на министъра на вътрешните работи за активни действия по един от основните приоритети, а именно повишаване на сигурността в населените места, осигуряване на полицейско присъствие в уязвими райони и квартали и по-ефективно противодействие на престъпността. Във вчерашния ден служителите на МВР предприеха активни превантивни и контролни действия на територията на районно управление Видин. Те извършваха проверки на адреси в търговски обекти и на обществени места. В хода на акцията, фокусирана върху противодействието на конвенционалната престъпност, в полицейския арест за срок до 24 часа са задържани две лица. На непълнолетен е предоставена полицейска закрила. Разкрити са три престъпления – две кражби и притежание на наркотици, а по случаите са заведени преписки. На три временни контролно-пропускателни пункта униформените са проверили близо 40 моторни превозни средства и още толкова лица. За констатираните нарушения са съставени 5 акта и 3 фиша по закон за движение по пътищата. Активните действия на Видинската полиция в оперативен и превантивен план ще продължат в цялата област и през следващите дни, съобщават още от областната дирекция на МВР.